Това е един от най-известните и страшни затвори в света. Този затвор с висока степен на сигурност се намира в отдалечен регион и си е спечелил репутация за най-строгият затвор в Русия. Затворниците в него са някои от най-опасните и жестоки престъпници в Русия. И много от тях излежават до животни присъди. В този видеоклип ще се потопим в историята и дейността на затвора Черния Делфин, като разгледаме суровите условия, строгия режим и методите, използвани за контрол на затворниците. Пригответе се за едно отварящо очите пътешествие в дълбините на един от най-тежките затвори в света – историята на затвора Черния Делфин. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! Затворът Черния Делфин е открит през 2000 година и заменя стария затвор от съветската епоха, известен с лошите си условия и пренаселеност. Затворът е построен, за да бъдат настанени най-опасните престъпници в Русия, включително тези, които са извършили престъпления, свързани с насилие. Затворът е разположен в южната част на страната, близо до границата с Казахстан. Местоположението на затвора Черния Делфин е избрано по няколко причини. На първо място, Оренбургската област е сравнително изолирана, с малко големи градове наблизо. Това улеснява властите да поддържат строг контрол над затвора и да предотвратяват бягства или други нарушения на сигурността. Климатът в региона е суров, с горещи лета и люто студени зими. Екстремните климатични условия затрудняват затворниците да избягват или да създават проблеми извън затвора, ако все пак избягат. Това също така осигурява допълнително ниво на сигурност за съоръжението. Затворът Черния Делфин се намира в близост до границата с Казахстан, която е централен транзитен пункт за синдикатите на организираната престъпност и трафикантите на наркотици. Руското правителство може да наблюдава и пресича престъпната дейност, като разположи затвора в този район по-ефективно. През 1997 година Русия отмени смъртното наказание и го замени с доживотен затвор. Днес в руските затвори има над 3500 души, които излежават до животни присъди. Въпреки тази промяна в закона, повечето руснаци все още подкрепят възстановяването на смъртно наказание. Изненадващо е, че дори много от лицата, излежаващи до животни присъди, споделят това мнение. Това се дължи най-вече на тежките условия, които до животните осъдени изтърпяват в руските затвори. Най-голямата затворническа колония от този тип в Русия е Черния Делфин, в която са настанени 700 затворници и в която работят 900 души от персонала на затвора. Условия в затвора Черния Делфин. Степента на изолация във всички затвори е възможно най-висока. Затворниците са по 24-часово видеонаблюдение. Килиите са с 3 комплекта стоманени врати. По същество, затворниците живеят в килия. Една килия се споделя от двама затворници от 50 квадратни метра. Поради естеството на затворниците, надзирателите правят обиколки на всеки 15 минути. Затворниците не разполагат с зали за хранене, а храната им се доставя директно в килиите. Всеки път, когато на затворниците е позволено да напуснат килиите си, те са придружени от куче и неговият водач. Трима членове на персонала ги наблюдават постоянно и никога не ги оставят сами. Затворниците трябва да заемат уникалната за затвора Черния Делфин стресова позиция. Затворниците трябва да останат свити в кръста, с наведена глава и оковани с белезници. Когато се предвижват между сградите, тази позиция позволява максимален контрол на затворниците и не им позволява да се запознаят с разположението на затвора, което намалява вероятността от бягство. В Черния Делфин няма двор. Затворниците се пускат навън за ежедневните си упражнения в безплоден бетонен двор за упражнения. Междувременно надзирателите претърсват килиите им за всичко необичайно. След като надзирателите приключват с претърсването, те връщат затворниците в килиите им. Строгият режим на сигурност в затвора означава, че за повече от половин век никой не е избягал от Черния Делфин. Черният Делфин е крайната дестинация за тези затворници и единственият начин да напуснат този затвор е като починат.
Отношението към затворниците в затвора Черния делфин е противоречиво и критикувано. В затвора затворниците са подложени на ежедневни изтезания чрез електрически шокове и побои. Според официалните доклади на затворническата служба през миналата година е имало 2700 смъртни случая в местата за лишаване от свобода. Макар да се предполага, че много от тези смъртни случаи се дължат на естествени причини, не е изненадващо, че тези жестоки надзиратели също допринасят за статистиката. Надзирателите са толкова безмилостни, че един от затворниците, Роман Саричев, умира трагично в рамките на 3 часа след пристигането си. Саричев е участвал в управлението на няколко незаконни интернет казина в Брянск и е бил признат за виновен. Той обжалва своята присъда с надеждата, че тежкото му състояние на черния дроб ще го избави от затвора, но за съжаление това не се случва. Саричев е преместен в наказателна колония в 7.40. И същата вечер в 10 часа и 40 минути минава на операционната маса. На следващия ден майката на Саричев се обажда в затворническата служба, за да получи резултатите от кръвните му изследвания, но вместо това и съобщават, че синът ѝ е починал. Тя разбираемо е била съкрушена и се разплакала от мъка. Когато Сара, сестрата на Саричев, се обадила, служителите й казали, че е имало инцидент във връзка със смъртта на брати. Един от охранителите, Сергей Шевцов, е арестуван след смъртта и е останала в ареста, докато разследването не е приключило. Активисти, които наблюдават случаите на насилие в затворите, смятат, че е малко вероятно този надзирател да е действал сам. Работниците в моргата споделят ужасяващ разказ за това как надзирателите са се отнесли към тялото на Сара Шеви. Те са споделили, че са го подхвърляли наоколо като играчка. Семейството му дори не е могло да го обърне, за да види другата страна на тялото. Те забелязали особени кръгли синини по краката му и споделили техните снимки в интернет с надеждата, че това ще повиши обществената осведоменост и ще насърчи по-задълбочено разследване. За съжаление, този вид отношение не е рядкост в руските затвори. Като наказателна колония номер 6 е един от многото затвори, където затворниците могат да страдат мълчаливо и да крият тъмните си тайни. През юли 2018 година Иван Малко с прякор сметаната извършва ужасно престъпление, като отнема живота на затворник с чаршаф, за който излежава 12 години. Друг надзирател на име Андрей Якубов извършва подобен акт на насилие през 2014 година, като удря многократно затворник в главата с купчина книги, в резултат на което жертвата умира от мозъчен кръвоизлив. Якубов излежава присъда от 10 години. През 2012 година National Geographic публикува документален филм за най-тежките затвори в Русия, в който е представен затворът Черният делфин. Документалният филм получава безпрецедентен достъп до тези затвори, само благодарение на сътрудничеството с руското правителство и естествено видяното от тях вероятно е било ограничено. Нито един от интервюираните в това предаване затворници не се е оплакал от несправедливото отношение или малтретиране, но в доклада на Държавния департамент на САЩ за правата на човека в Русия има многобройни достоверни сведения за изтезания и насилие от страна на служителите с цел изтръгване на признания от заподозрени лица. Докладът разкрива и случаи на затворници, които отнемат собствения си живот и се самонараняват в отговор на изтезанията и малтретирането. В интернет са публикувани и видеоклипове, които изглежда изобразяват случаи на малтретиране. В доклада на Държавния департамент се подчертава, че неадекватното здравеопазване е сериозен проблем в руските затвори, като на затворниците с ХИВ и СПИН редовно се отказва лечение. Затворниците са заразени с туберкулоза, хепатит и ХИВ и се твърди, че им се отказва подходящо лечение. Правозащитниците сравняват положението в руските затвори с концентрационните лагери от времето на Втората световна война, като отбелязват, че за затворниците е почти невъзможно да съобщят за злоупотребите навън. Руските затвори функционират на базата на кастова система, като някои затворници се радват на специално отношение. От друга страна, на най-ниското стъпало на затворниците, като доносници, геове, жертви на изнасилване в затвора и педофили, не се предлага почти никаква защита от другите затворници в затворите. Съобщава се, че това се дължи на лошото заплащане, което кара служителите на затворите да вземат подкупи от заможни затворници и известни престъпници. Не е изненадващо, че при толкова жестоки надзиратели има и също толкова опасни затворници. Ето някои от добре известните престъпници, които в момента излежават присъдите си в затвора Черния делфин.
Амиров. Саид Амиров е бивш политик, който в продължение на 15 години е бил кмет на Махачкала. През 2013 година той е арестуван заедно с още 10 души за предполагаемо участие в убийството на държавен следовател. Той също така е бил разследван и за връзки с престъпната групировка Кулчински, за която се смята, че е замесена в трафик на наркотици и други престъпления. Амиров отрича да е замесен в убийството и твърди, че е станал жертва на политически игри. Задържан е в предварителния арест на затвора Лефортово, а адвокатите му твърдят, че здравословните му проблеми го правят негоден за лишаване от свобода, като вместо това искат домашен арест. Съдът обаче е отхвърлил искането и е удължил срока на задържането му под стража. През 2014 година той е признат за виновен в планиране на терористичен акт и е осъден на 9 години затвор в наказателната колония. През 2015 година е признат за виновен за други престъпления и е осъден на доживотен затвор в този затвор. Черният делфин. Вадим Ершов. Вадим Николаевич Ершов, известен също като Красноярският звяр, е руски сериен убиец, извършил над 70 престъпления в периода между 1922 до 1995 в Красноярск и близките райони, включително 19 убийства и 8 опита за убийство. Терорът, който упражнява, му спечелва репутация на един от най-ужасяващите серийни престъпници. Най-накрая е заловен през 1995 година, след като напада 16-годишно момиче и е пресрещнат от местните жители и полицията. Предполагам сте разбрали, в света има много опасни хора, от които трябва да стоим далеч и никога да не се забъркваме в проблеми. А на вас видеоклипа хареса ли, приятели? Не ви ли хареса? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Също така, имам въпрос към вас. Бихте ли искали продължение на това видео? Споделете долу в коментарите. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели! И до скоро!